След серията атаки срещу интернет страници на държавни институции, които зачестиха от местния вод насам, оказва се, те са възможни чрез всички нас. Радослав Чолаков разказва как без да знаем ставаме съучастници на хакерите. Компютърът ви работи бавно и на екрана се появяват странни неща. Този компютър става част от ботнет мрежа. В тази мрежа са още хора като вас. Те не знаят, че в компютъра им е проникнал хакер. Във всеки един момент от всяка точка на света той може да насочи ботнета към точно определена цел. Хакерът просто натиска копчето. Защото след като е бил хакнат, вашият компютър хаква друг. Той на свой ред трети и става мрежа от милиони компютри, които хакерът контролира. И като натисне копчето, той ги принуждава всички едновременно да отворят, примерно, сайта на ЦИК. И той блокира. Нашите служби правят всичко възможно да уведомят доставчиците на всичките тези адреси, за да може на местно, на тяхно ниво, те да бъдат блокирани. Службите прекъсват връзките между хакнатите компютри, но хакерът прави нови. Като подхвърля флашка, която вие уж намирате. Слагате в компютъра си и ставате част от зомби мрежата на хакера, без да подозирате.